Здравейте, автомобилни ентусиасти! Днес ще ви разкажа за един от най-красивите и желани автомобили в историята, а именно BMW 507 Roadster. Този автомобил не е просто машина, той е икона, която съчетава елегантно, стила и класа. Започвайки от средата на 50-те години на миналия век, немските производители на автомобили произвеждат една след друга класика. От Mercedes-Benz 300 SL Julian до подобреното Porsche 356. Когато глобалните редуктори мислят за немски автомобили, възникват специфични марки и емоции. Независимо дали става въпрос за разпространения Volkswagen Golf GT или опомрачителния Mercedes-Benz CLK GTR. Искайки част от тортата, BMW разработи Roadster, който съперничи на някои от най-рекламираните немски спортни автомобили с две врати. Преди близо век имало едно златно правило, което забранявало всеки собственик на BMW да свира пред банки и обществени сгради, освен боса, поради причината, че немският производител произвеждал доста мощни двигатели. Производството на BMW 507 Roadster започва през 1956. 507 е проектиран от граф Алберт фон Гьорц, който е вдъхновен от красотата на любимата си актриса София Лорен. През 1956 година е представен на автомобилното изложение в Франкфурт, като са изработени само 252 бройки. Системата на BMW 507 Roadster разполага с предно окачване, което използва двойно А-образно рамо, докато задното окачване използва жива ос с спирални пружини. Кормилното управление е с рейка и зъбно колело, което осигурява прецизен контрол върху автомобила, дори и при високи скорости. Под капака ще намерите мощен 3,2 литров V8 двигател, който е в състояние да развие до 150 конски сили с топ скорост 120 мили в час, което ускорява от 0 до 100 км за 10,8 секунди. За наши дни това е нещо обикновено и нормално, но за век назад е било истинско постижение. 507 става символ и мечта за много колекционери и любители на класиките. Той разполага с елегантна качулка и с остри като бръснач линии, които се вливат плавно в забележителните контури на тялото. Фаровете и решетката са разположени ниско и широко, придавайки на автомобила заплашителен вид, който изисква внимание. Отвътре 507 Roadster е също толкова впечатляващ и интериорният му дизайн е ръчно изработен. Кабината е просторна и се отличава с висококачествени материали, които придават на автомобила усещане за лукс. Седалки са тапицирани с мека кожа, габаритите и циферблатите са лесни за четене и предоставят на водачите цялата важна информация, от която се нуждаят, за да навигират в автомобила. Дизайнът му е със своите плавни линии и атлетичен силует. Той е истинско произведение на изкуството. Неговата комбинация от елегантен дизайн, мощна производителност и луксозен интериор го правят образцово ретро превозно средство, издържало изпитанието на времето. BMW 507 Roadster не е просто автомобил, а истинска легенда, която е завладяла сърцата на мнозина с уникален дизайн, мощност и история, която включва звезди от златната ера на музиката. Така той остава един от най-желаните автомобили в света. 507 Roadster е мощен ретро автомобил, който се гордее с елегантна естетика и забележителни възможности за представяне. Това е емблематичен модел, който се превърна в синоним на марката BMW и остава любим сред автомобилните ентусиасти и до днес.